Рекордни добиви от слънчоглед. Това се очаква от хибридите на Синджента и през сезон 2019 година. Компанията, експерт в слънчогледа, има атрактивни предложения за всички технологии в отглеждането на културата. И това беше заявено на 8-я национален агросеминар на Националната асоциация на зърнопроизводителите в Пловдив. Днес на този голям форум, на 8-я поред агросеминар на Националната асоциация на зърнопроизводителите, Синджента представи портфолиото си от хибриди слънчоглед за рекорди. Те са такива именно поради високите резултати, които бяха отчетени не само от демо полета на Синджента, но и от производствени такива. Водещия хибрид от Clearfield технологията Neoma вече за 12-та поредна година е в портфолиото на Синджента заради стабилните и високи резултати. Живота на един хибрид е 10 години. Neoma вече 12 години е на нашия пазар и ще продължи да бъде в портфолиото на Синджента. Изключително стабилни резултати, дори в Южна България. Имаме над 400 кг от декар на производствени полета. Другия хибрид от портфолиото в Clearfield технологията е Diamantis. Този стабилен и високодобивен хибрид набира все по-голяма популярност и е харесван от производителите. В Clearfield Plus, най-новата технология на отглеждане на слънчоглед, Бакарди вече е лидера в България. Интересът към него се увеличава поради високите резултати, стабилни резултати в различни условия. Този хибрид е високодобивен и дава максимум от потенциала си както при благоприятни условия, така и при по-стресови, като суша, като високи температури по време на цъфтеж. Неговия партньор в Clearfield Plus технологията Neostar е идеално допълнение към производителите, залагащи на Clearfield Plus технологията. Този хибрид е изключително интензивен и се отплаща богато, когато му се предоставят благоприятни условия на отглеждане.